И здравейте, приятели! Не, здравейте, мили мои кравички. Вече така ще ви наричам. Ще опитаме дубайски шоколада. Малко ме е гадно. Така, сега го отваряме. Тя вече го е отворила. Ама не го е пробвала. Не. Ама искаш, да го разчупим. Имаше и на пръски, ама те струват 10 лева. Голямото мая струваше 20, не се лъжа. Не знам. Не се лъжа. Не е гадно. Гадно е. Кой не е какво е? Но добре, с шоколад. Аз никога не съм пробвала. И аз, вие пробвали ли? Не. Защото не си го сложила в хладилника? Хора, вижте го. Искам да го разчупим. На две. Аз нямам търпение да го разчупим. Айде двете да го разчупим. Добре, ето го хора. Да. Айде едно. Чакай да е така. Това ще 1, 2, 3. Защо така го разчупихме? Хора, не мирише много добре. Изобщо не мирише много добре. Отвратително мирише. Ето вижте, хора. Аз ще чупам малко. И аз малко. Кой знае как е гадно. Хора, кой знае дали е хубаво. Хайде 1, 2, 3. 9 до 10. Не знам какво е вътре. 9 до 10 крем не ми харесва. Пистачо. С фанстък. Фанстък. Не ми харесва. Пистачо. Крема е отвратителен. Не ми харесва. Хубав е, но не е много хубав. Не е лош. И кадаиф е. Кадаиф е гаден. Кадаиф е гаден. 9 от 10. Харесва ми. Не се чупам много малко. Хубав е. Не е много зле. Да. Добре, исках само да ви покажем. Дубайския шоколад. Колко му даваш? 9 от 10. Не си заслужава 10 точки. Не знам, крема ли е гаден. Крема не ми харесва. Блак. Крема ми харесва на мен помежду. Не ми харесва. Да, но... Вижте, крема тук изглежда хубаво. Тук крема изглежда хубаво. Ама тук не изглежда хубаво. Вижте. Тук, вижте какви са различни. Вижте какви са различни. Вижте. Кажете, че са различни. Картинката беше по-хубава. Това струва 10 лева. Мериш някакси много... Странно. Да. Все едно е развален, не знам. Много странно мериш. Много странно мериш. Крема тук показва, че е по-хубав. Тук показва на лайно. Какво беше? Обаче не знам дали става. Не знам. На мен ми хареса. Не ми хареса. 9 от 10. Още една точка ми оставаше, но крем е отвратителен. На мен ми е 8 от 10. Почва сега да ме боли корема. Не знам, ама много е сладък. Да, сладко е много хора. Много е сладко. Много е сладко. Аз мразя сладко. И така, хора. Не е лошо. Може да си го вземете, ама... Искам да се снимам. Майко, да направи. Направих 2 снимки. Не е лошо, ама... Тя взела малкия. Ако бе взела големия, според мен ще бъде по-хубав. Не знам. Друг път ще взема от големия, там където е с тия пръските ли там. Да, с пръските. И ще пробваме него. Да видим двата колко ми харесва. Така че чао, петелчета.